Дойдох тук, за да видя днес новия фонтан, който кмета Никола вчера откри. Фонтана го няма. Има само кабели, които стърчат от плочките, някакви ленти, ток, евентуално тече отдолу, не се знае пуснат ли или не. Комбинацията между вода и ток не е много атрактивна. Въпросът ми е кога наистина всъщност ще задейства този фонтан? Ще го има ли скоро? Дали ще се открие точно по време на кампанията за кметски избори? Ние сме задали въпроси не само към кмета, а и към общинските съветници. Те ни пренебрегват и минават покрай нас и едно ни няма. Липсата на диалог между нас и кмета, това не е в негов плюс. Хората виждат, че той не отговаря на очакванията на младежите в Бургас. Той е кмет на всички бургазли, но каква функция изпълнява, се вижда от хората, които гледат медии, които го следят по интернет. Ето вчера видяхме явно, че е кмет на всички. За днес фонтан. Вчера имаше фонтан за него, днес няма за никой.